Gas, gas, gas! Gas, gas, gas! На командира на отделение работата му той също е облечен, минава открит. Какво е веществото? Плутон, уран и така нататък. А, вида на... Bio. They have these super fancy tubes here that they... Чакай, чакай, чакай! Can't you see him? Ама що се пускате? Не трябва да се пускате. Първия върви и се дърпате един по... Тора на тази линия на РД. Типично, че дърпа има химическо на 5 на 10. За нерва. Окей. Тяхната машинка може да открие вика. Добре, айде! Правите вие противогазите и отивайте нататък. Ще даме заражението. Те има всичко това, което се случва в момента, че едно бебе как се случи за хубаво да се сантиметра от костюма и трябва да отпусти всяка една гринта. Да, инструктират го да се издържи бутушите.